ще имате удоволствието да присъствате на интердисциплинарен урок между философия и история. Правим го с цел да подпомогнем колегите от другите училища в град Пловдив и областта, които преподават профил философия в техните училища. Така че на първо място бих искала да ви благодаря за участието и за подготовката на нашите водещи. Като урокът днес ще бъде за предразсъдъци и дискриминация. Кажете ми, замисляли сте се някога защо към едни групи се държим по един начин, а към други по друг? И защо някои групи от хора са по-привилегировани, а други не чак толкова? Още не знаете, но днес ще научите. Така че не забравяйте, докато вашите съученици разказват това, за което са се подготвили, вие да си водите записи. Заповядайте. Нека да ги подкрепим с аплодисменти. Предразсъдъците и стереотипите играят централна роля в човешките взаимоотношения, които често водят до дискриминация. Тяхното разбиране е важно не само от академична гледна точка, но и за справянето с неравенствата и социалните конфликти. А какво са предразсъдъците? Предразсъдъкът е необоснована или неправилна нагласа, обикновено негативна, насочена към определени хора или групи въз основа на техния произход, пол, религия, социален статус, етническа принадлежност или друга характеристика. Предразсъдъците са устойчиви нагласи, които включват убеждения, чувства и поведенчески тенденции. Защо се появяват? Те се основават на няколко неща. Личен опит, който може да бъде изкривен или генерализиран, социални и културни норми, които формират възприятията ни за света, и конформизъм, който води до приемане на предразсъдъците на заобикалящата среда без критично мислене. Точно така. И още предразсъдъците често са първоначални и са съпроводени с опростени обобщени представи за дадени групи. Когато стереотипите се приемат за абсолютна истина и възпрепятстват адекватното възприемане на реалността, те се превръщат в предразсъдъци. Например, ако човек смята, че всички възрастни хора са консервативни и не разбират младите, той има предразсъдък базиран на стереотип. Може ли вие да ми дадете подобен пример за предразсъдък? Към буддистите, например. Има предразсъдъци. Да. Освен това, предразсъдъците изпълняват и няколко социални и психологически функции, които както ще ни представи. Има когнитивна функция, която хората използват предразсъдъците, за да категоризират или упростят сложния свят. Другата е социална функция, помагат за изграждане на групова идентичност, чрез противопоставяне на своите и чуждите. И третата е емоционална функция. Предразсъдците могат да служат като начин за справяне с страха и несигурността, чрез преписване на негативни характеристики на другите. Те също така създават социална иерархия, която разделя хората на ние и те, и това води до социално неравенство и дискриминация. Стереотипите са обобщени и често опростени представи за хора или групи. Те могат да бъдат както позитивни, така и негативни. Примерно, имаме всички германци са дисциплинирани. Това е положителен стереотип, защото дисциплинираността е нещо хубаво. Също така, един негативен стереотип е, че всички роми са кръци. Стереотипите често водят до предразсъдъци, защото формират предварителни нагласи към дадени групи, без да се отчита индивидуалността на членовете им. Границите между стереотипите и предразсъдъците са размити, понеже е трудно да се поддържа стереотип, без той да влияе върху отношението ни към другите. И така стигаме до темата за проявлението на предразсъдъците, а именно дискриминацията. Дискриминацията е поведение, което включва неблагоприятно отношение или действие спрямо дадена група въз основа на предразсъдъци. Тя може да се изразява в директна дискриминация, когато човек или група е открито ограничавана или третирана по-неблагоприятно, например отказ на работно място заради етническа принадлежност. Също така дискриминацията може да бъде индиректна, когато определени правила или политики привидно са неутрални, но на практика поставят в неравностойно положение дадена група или хора. Дискриминацията не винаги е съзнателна. Предубеден човек може да има предразсъдъци, но да не действа според тях.
И сега примери ще ни дадат нашите гости днес. Техните истории са доказателство за последствията от дискриминацията и те сега ще ни запознаят с тях. Здравейте, аз съм Роза Паркс и днес ще разкажа моята история. Родена съм на 4 февруари 1913 и моят живот приключи на 24 октомври 2005 година на преклонна възраст от 92. Откакто се помни, знае, че нещо не е наред с начина ми на живот, защото можеше хора да бъдат третирани зле само заради цвета на кожата им. Сега ще ви разкажа и откъде тръгна всичко. На 1 декември 1955 година аз работих като шивачка в Монгомъри, щата Алабама. Приключих се в автобуса на градския транспорт след работа. Тогава бях на 42 години, омъжена и активна членка на Националната асоциация на съдействието на напредъка на цветокожите. Когато автобусният шофьор ме подкани да освободя мястото на бял пътник, аз отказах, при което шофьорът ми заплаши да повика полиция, защото аз не се съгласих. Полицията пристигна и ме арестуваха. След ареста политическия съвет на жените в Монгомъри призова афроамериканците да бойкотират градския транспорт в деня, когато беше моето дело. Глобиха ме с $14 за нарушаване на обществения ред и неспазване на законите за сегрегация. Автобусният бойкот беше предложен от млад пастор от Монгомъри, Мартин Лутер Кинг, който беше само 20 години. Бойкотът приключи на 14 декември 1956 година, когато Американския върховен съд отсъди, че законите за сегрегация на градския транспорт в Алабама са противоконституционни. Това беше огромен успех за движението за гражданските права, демонстрация, че протест без насилие може да постигне целите си. Това беше моята история. Родена съм на 7 май 1848 година и живях само 45 години, като животът ми приключи на гилотината на 3 ноември 1873 на Пляс де ла Конкор, Париж, защото нямах право на адвокат. Аз се казвам Мари Бус, но избирам името Олимпия Дегуш, духа на революцията. За мен се пише, че съм добре образована, което означава единствено, че съм жена, която може да чете и пише. И понеже произхождам от заможно семейство, имам достъп до книги. Ожених се млада, на сила, за човек много по-възрастен от мен. Бях принесена в жертва без абсолютно никакъв смисъл, който поне би могъл да компенсира отвращението, което чувствах към този човек. Съпругът ни, от когото имам един прекрасен син, почина година по-късно и аз имах право да избера свободата си, като остана вдовица. Френската революция пречупих през собствената си призма и може би надцених просвещението. Обзела народа, защото започнах собствена своя революция, насочена към освобождаването на най-безгласните общности на града – чернокожите, жените и децата. Написах пиесите "Робството на негрите" и "Пазар за негри". След това си помислих, щом жената може да се качва на ешафода, тя може да се качва и на трибуната. И написах своята декларация за правата на жените на жената и гражданката през 1791 в отговор на декларацията за правата на човека и гражданина от 1789 година. Не я написах само като провокация, но и като идея, която да бъде прекарана в новата ни република Франция, въпреки че бях против насилието срещу монарсите, но по-важно за мен беше даването на политически права на жените, даване свобода на словото и по-честно възнаградения труд. Гневна съм заради подкрепата към автори като съвременника ми Жан-Жак Русо, който иска жената да е нежна, да си стои вкъщи и да гледа деца. Защо аз не съм във вашите учебници по философия? Защо не се пишат есета и не се водят дебати върху моите трактати, които в момента са част от конституциите на държавите ви?
Още с първото си изречение аз се боря за справедливост, защото то е първото изречение от Декларацията за правата на човека и гражданина, но променено, за да звучи така. Жената е родена свободна и равна по права с мъжа. Социалните различия се обясняват само от изисквания за целесъобразност. Втория мой трактат звучи така: цел на всяко политическо обединение е утвърждаването на естествените и неотменими права на мъжете и жените. Извинявам се. Към тях се отнасят свободата, собствеността, сигурността и съпротивата срещу насилието. Ще ви изчита още някои мои любими трактати. И мъжете и жените трябва да бъдат равни пред закона, да имат еднакъв достъп до държавните постове, почести и обществени дейности. Жените се подчиняват на закона наравно с мъжете. Свободата предполага признаването на децата от техните бащи, затова всяка жена, без да обръща внимание на варварските предразсъдъци, може открито да заяви: аз съм майка на това дете. И, разбира се, собствеността принадлежи на двата пола. Здравейте, аз се казвам Овалия Барух и съм от Гърция, Солун. Като моята история, аз израснах в малък квартал, Барон Хирш, със своите 6 сестри, майка и баща, като посещавах еврейско училище, където не бях особено послушен, за което често не се караха вкъщи, но с времето пораснах малко и станах младежки ръководител, като всичко вървеше наред. Един ден в кафенето обаче разбрахме, че Германия е обявила война на Полша 1939 година. Тогава изобщо не подозирахме, че някога немците биха навлезли в Гърция. Но това се промени една сутрин, когато се събудих и чух звуци отвън, като видях стотици самолети, танкове и бронирани коли 1941 година. Холокоста за гръцките евреи започна на площадта на Свободата, където близо 6000 мъже бяха изведени, измъчвани, биени. След което някои от нас се изпратиха в различни села. Там бях около 2 месеца. След връщането ми казах на майка ми, че си няма и на представа през какво съм преминал, но тогава не знаех какво ме очаква след месец-два. Най-черният ден беше 15 март 1943 година, когато целият квартал ни натовариха на влакове, вагони и ни изпратиха към Аушвиц. 7 дни и 7 нощи пътувахме до там, като през пътя умряха много деца, възрастни. При пристигането ни там ни наредиха в колони на мъже, жени с деца и възрастни. 400 мъже ни изпратиха в трудовия лагер Бубице, където работихме и като не вършихме това, което те искаха от нас, ни биеха редовно. От 400 мъже останахме 4. След това ни изпратиха в фабрика Юниор. Там срещнах любовта на живота си. В момент, в който ме биеха и унижаваха, нашите погледи се засякоха и оттам насетне не ме болеше нищо, единствено исках да се видя с нея, Ализа. Тя също беше от Гърция, Солун. Нейната история също не беше лека като моята. Тя беше преживяла операция за безплодие, което обаче тя не знаеше тогава, че лекарът евреин е саботирал операцията и тя все още може да има деца. След година от Аушвиц ни изпратиха към лагерите в Австрия. Там вече нямаше работа за нас. Бяхме преминали така наречения смъртоносен поход, който аз успях да оцелея. Там вече нямаше работа за нас. Единствено чакаха да умрем и да ни измъчват. Но през 1945 година американската армия ни освободи. Аз бях в изключително лошо състояние, изпратиха ме в една от болниците в Германия, където след доста тежко лечение, дълго лечение, се върнах обратно в Гърция, Солун. Там всеки ден пращаха списъци от Червения кръст към общността на евреите и аз ходих да проверявам за имената на мои близки. Не проверявах за името на Ализа, защото не мислех, че тя успява да доживее този едномесечен поход. В продължение на 6 месеца всеки ден ходех и търсех свои близки, докато един ден не видях името на Ализа. Чак да видя дали ще се върне в Солун и тя се върна. Един ден, когато бях в общината да се регистрирам, я видях. Прегърнахме се един с друг и аз се предложих да се ожени за мен, при което тя ми каза, че не може да ми даде това, което най-много искам, а именно голямо семейство. Аз казах, че не искам деца и всичко, което искаме да се ожени за нея и така оженихме се и заминахме заедно за Израел, където се установих в един изостанал краварник.
Там живяхме и тя доста често ходеше да се къпе при една от съседите ни. И един ден се върна при мен и ми каза, аз повече там няма да ходя да се къпя. След като има някаква болест, скоро ми почна да се подува, става ми лошо и така осъзнахме, че тя е бременна с нашия син. Малко по-късно забремена и с дъщеря ни Лили. Тя почина преди време, но аз останах с 2 деца, 5 внука и 14 правнука, което ме кара да си мисля, че аз съм победил нацистите, защото успях да направя това прекрасно семейство и оттам насетне започнах да правя младежки срещи, на които да им разкажа ада, през който сме преминали, защото когато бяхме в Аушвиц, това ни беше една от главните надежди да излезем, за да успеем да разкажем на света през какво сме минали. Историите на дискриминация, които чухте, са абсолютна истина и показват само как дискриминацията може да бъде като отрова тогава, когато е вкоренена в почвата, в земята на едно общество и най-вече в умовете на хората. Кажете ми, ставали ли сте вие, някой от вас, жертва на дискриминация? Да, аз. На етническа основа в основното училище. Заповядай. За да те видим. Кажи как се казваш на всички и защо. Аз съм Сергей, съм туркиня. И в основното училище получах доста подигравки за това, че не съм българка, че съм различна, че изповядвам различна религия. И това винаги е било голям проблем за всички по някаква причина. Обаче със сигурност мога да кажа, че не е приятно и води до малко комплекси, че искаш да се впишеш в групата, искаш да се чувстваш част от общността и се срамуваш от това, което си всъщност, срамуваш се от религията, която изповядваш, смяташ, че това е нещо лошо. Но с времето просто трябва да се научиш да приемаш съдбата си едва ли не, но това нещо се превъзмогва със сигурност, просто се свиква и гледаш да не обръщаш много внимание на това нещо, защото просто няма смисъл. Правиш това, което кара да се чувстваш щастлив и се гордееш със себе си. И да, просто всеки трябва да бъде по-мил с другия, защото никой не знае един лек коментар, какво може да доведе в отсрещния. И дискриминацията сигурно не хубавни, защото хората почват да те подценяват. Сега, може ли да те питам нещо? Извинявайте, че се намесвам. Сега чувстваш ли се дискриминиран? Ами понякога се чувствам дискриминирана, обаче просто гледам да не обръщам много внимание, защото хората, когато видят, че имаш различно име от българското и почват да си слагат някакви общи знаменатели, може би, че си неграмотен, че си глупав, че... Може ли да кажеш само пълното ти име? Име и фамилия? Да, го казах. Може ли още? Севда, Севгин, да. И да, това е общо всичко. Благодаря. Името масово тук сте момичета. Кажете ми, някога попадали ли сте в ситуация, в която сте били дискриминирани спрямо своя пол? Да. Да споделите, така съвсем общо казано, може и без да ставате. За пътя, разбира се. Какво ти се случи, Роси? Не лично на мен, съм забелязвала много от мои приятели, при които се возила. И това са много близки хора за мен и се дразня на тези коментари относно жените шофьори. Така че да, това е един от предразсъдъците, които има към нас като пол. Това е, може би, за което се сещам най-вече, което мисля, че всеки един от нас го е изпитвал, независимо дали сме на шофьорското място или в моя случай на пътническата сила. Да, обикновено това е клишираният предразсъдък, че жените не са добри шофьори. Да. И основан обикновено единствено и само на полов признак. Не заради това, че са жени. Според вас, кое налага този предразсъдък? Кажи вас. Според мен лично от това, което забелязвам, може би ние
които съм виждала, возят деца със себе си. И в такъв случай, в който ти возиш деца, не можеш да караш толкова бързо, колкото царите. Не можеш да си позволиш да правиш някакви маневри, които, например, един опитен шофьор прави спокойно. Не казвам, че жената в случая не е опитен шофьор, казвам, че когато тя е нагърбена с някаква дадена отговорност, тя е изключително предпазлива. И бих казала, че това е най-вече като предразсъдък. В повечето случаи наистина спорт просто не нещо, за който ти трябва да мислиш повече от самия себе си. И това не е близкото до приоритетите ти. Диляна? Аз искам да кажа за други видове дискриминация. Според мен се среща всеки ден в образованието на също, но абсолютно всяко едно момиче, което е кандидатствал в 7 клас или което е кандидатствал след 12 клас, но всички знаем, че квотите за момчета и за момичета са различни. Между това в Европа в момента и само в България. Няма абсолютно никакво обяснение за изискването от момичетата да получават по-високи оценки, за да влязат на същата позиция с момичета. Аз чувам това, което тя казва, да спомена за кандидатстването, че наистина изискванията за момчета са по-ниски отколкото за момичета и те ги оправдават с това, че биологично момчетата си били развивали по-късно, но за мен това не е аргумент, който, защото не сме виновни за това, че се развиваме просто по-бързо и според мен това не трябва да го има, а именно то не само в България, особено в цяла Европа, само че нас някакси не е редно просто. Аз дори не вярвам в това нещо. Аз познавам колкото гениални момичета, наистина гениални, които са добри в почти всичко, толкова е гениални момчета на моята възраст. И затова се радвам, че примерно в нашата гимназия няма фото. Аз съм щастлива, че съм в клас с, мисля, че сме 25 момичета на 2 момчета, защото аз знам, че всеки се е борил честно и почтено да влезе. Няма никакво значение, че аз имам по-малко контакт с другия пол в училище, защото извън училище аз имам приятели момчета. Нали, няма смисъл за мен да има квота. Нечестно е наистина. Особено в университетите. И да, медицински университет, това са хора, които после спасяват животи. Не може едно момче да влезе с 4, а момичетата да искат почти повече. Какво мислите за расовата дискриминация? В България като че ли сме доста хомогенно общество и хора от други раси се срещат, но не чак толкова често. Как се чувствате, когато видите хора от други раси по улицата? Аз лично не се чувствам толкова изненадана от факта, защото знам, че доста хора от други раси и държави по принцип, не само раси, етноси, избират нашата държава, за да се учат. Съответно, когато видя нали, човек от друга раса, моята първа мисъл е, че този човек учи за да стане лекар. Обикновено те учат медицинския. Така че аз нямам предразсъдъци и дори когато съм ходила в други държави, никога не съм виждала нещо лошо от човек, който е с друга раса, даже напротив. А виждала ли си някой да се държи лошо с човек, който е от друга раса? Разбира се, че съм виждала и в интернет пространството, нали, и пред мен, може би по-скоро зад гърба на този човек, как говорят, което за мен също е лошо отношение към самия човек. Нали, определени изкази, които не трябва да се обръщаме с тях към тези хора. Има изключително много такива коментари, но аз смятам, че това е някакъв начин за привличане на внимание. Габи? Ами, тя просто горе-долу каза, но когато видя някой, който е с различен цвят на кожата, буквално ми е се едно, дали ще видя някой бял или черен, наистина няма значение. И повечето пъти наистина студенти се радвам, че са избрали примерно нашата държава и нашите университети. Тъй като аз работих в едно кафе и там имаше много студенти и чужденци и повечето са супер мили. Много учтиви, винаги казват благодаря по 100 пъти. Мен това много голямо впечатление направи, защото българите масово не го правят. Тая дума като благодаря, нали, мерси, хубав ден я няма, докато повечето чужденци са много учтиви и това ме направи много впечатление. Да,
много хора правят някакви коментари по техния адрес и повечето пъти тези хора не разбират, че... Ако са твои близки, ти как реагираш, когато правят коментари на расова основа? Ами, ставало ми е странно, защото и съм ми казвала, нали, направи ли ти нещо този човек, че така, нали, да кажеш. Повечето пъти, ами не и просто виж го, примерно, как изглежда и какво правят тук в нашата държава, какво правят тук. Което е много. Но ти реагираш спрямо това, което те казват? Ами да, защото е глупаво, наистина е глупаво, защото е... Не знам защо го кажа. Необосновано. Да. Диляна? Така ми се стори, че ще да кажеш нещо. Не, искам да кажа, че много хора в България, особено по-възрастните, например, те са израснали и са научени с това, че хората от различен цвет на кожата или хората с различна религия са един вид по-лоши от нас и след като това се обсъжда и се говори вкъщи, се предава на децата, те израстват по този начин, въпреки че в днешно време има страшно много места, където можеш буквално да прочетеш каквото искаш, да си набавиш всяка информация за тези хора и, както казахме на деломичетата, в повечето случаи даже хората, които нали, с различен вид кожа или с различна религия, различни, както може нали, да се нарекат, са много по-възпитани и много повече заслужават уважение от някой човек, който например е българин и се държи така към някой, който е различен. Благодаря. Дария и Вики, чувствали ли сте се някога дискриминирани? Не си. Как да приемат хората? Добре. Моят гадже бях дискриминиран в неговия университет. За това, че той е фотокарен. Така. И неговият преподавател казва, че той не приема неговият екзамен. Така. За това, че той е украинец. Заради това не му приема изпита? Да. И той каза, че моят гадже е много тип, много някакви лоши думи казва. След това... Само заради това, че е от Украйна? Да. Разбрах. Добре. Благодаря ви. Сега ще дадем възможност на вашите съученици да ви представят и основните теории, които са свързани с дискриминацията и предразсъдъците. Заповядайте, момичета, отново. Има няколко теории за възникването на предразсъдъците. Първата е теорията за авторитарната личност на Теодора Зорно. Според него хора с авторитарно възпитание са по-склонни към предразсъдъци. Те идеализират силата и властта, презират различието и слабостта и възприемат света в черно-бели контури, т.е. ние срещу те. И именно за това авторитарните личности са по-склонни към дискриминационни действия и нетолерантност към малцинствата. Друга теория е тази за междугруповите конфликти на Юзеф Шериф, който твърди, че предразсъдъците възникват, когато групите се съревновават за ограничени ресурси. Например, работни места, земя или социални привилегии. Извинявам се, Севда, че ще прекъсна. В интерес на истината забележете, че това, което Дария каза за нейният приятел, можем да го чуем и в някакви такива ситуации с хора, които са дошли. Иначе, може би, Габи си чувала за такива, когато си виждала студенти и така нататък, че ако те, примерно, се опитват да работят, понякога казваме, че ни крадат работните места и така нататък. И за местата в университета също, да. Да, и за местата в университетите. Точно така, макар че има различна квота за тези, които са от чужбина и тези, които са българи. Освен това, мислите ли, че българите всъщност по някой път стават жертва, когато работят в чужбина на такъв тип предразсъдъци? Не. Да, може би. Ние за тях също сме различни, както нали, се говори, че те за нас така че Моя внуча наскоро изгуби своята работна позиция в Германия. Така. Не съм сигурна с какво точно Се е занимавал, няма значение. Нещо Така. в типа физика и такива сфери, мисля, че беше. И този човек има 3 деца. И се наложи сега в момента да се смени работата. Не знам какво има, надявам се да се... А каква беше причината да си изгуби работата? Съкръщение. Просто
като персонал, съответно първите съкратени са тези, които не са родени в Германия. Които не са германци. Абсолютно. Добре, благодаря. Вследствие на това конкуренцията се засилва, враждебността и дискриминацията между групите нараства. И последната теория ще разгледаме за социалната идентичност на Хенри Тачфил и Джон Търнър. Тя обяснява, че хората изграждат идентичността си чрез принадлежност към социални групи. Те имат тенденция да виждат собствената си група като по-добра от останалите и също така, за да повишат самочувствието си, членовете на една група често приписват негативни характеристики на външни групи. Например, нашата нация е велика, а другите са по-нисши от нашата. Предразсъдъците и стереотипите са дълбоко вкоренени в социалните взаимодействия и могат да доведат до дискриминация. Те имат сложна природа и се дължат на множество фактори, като лични, социални и културни. И разбирането им е ключово за изграждането на едно по-справедливо общество, основано на толерантност и равенство. Много ви благодарим. Да благодарим на Благодаря. Тогава да ви попитам още един въпрос. След като разбрахме какво представляват предразсъдъците и как те водят до дискриминация, казахте, че някои от вас са ставали жертва на дискриминация. Кажете ми, вие дискриминирали по някъде? Да. Споделете, моля. Ако желаете, споделете. Как и защо става? И най-общо. Аз съм, например, като се прибирам сама в тъмно и ако има мъж с мен, особено ако е скачулка или някакъв такъв по-вид, за мен заплашителен. Не знам дали заради нещата, които майка ми е говорила. Не знам дали някакво просто нормално страх имам. Или ако са по-големи групи от момчета също, или отбивам в страни и изчаквам този мъж да премине, или забързвам темпото и звънявам някакъв по телефона. А ако са групи от момичета? Няма проблем. Да, с групи от момичета. Даже най-вероятно познавам се, заговорим, ще продължим заедно. Тоест е на полова основа. Да, се притесняваш. най-вече на полова основа. Какво се извиняваш? Габи. Какво да направя? Сега ще го разкажа. Аз съм човешко е. Примерно, ако видя на улицата някой, който е от ромски произход. Просто професионално ми идва, че е възможно нещо да ми направи. В смисъл, не че просто така се случва. Или когато ми се е случва да пътувам и да минавам и да спирам в изгрев. И всеки човек ми притеснява просто, че може нещо да ми направи. Знам, че въз основа на расова дискриминация. Етническа. Да. Етническа, извинявам се. Но се е случва, да. Севда ти каза, да. Да. Аз ще да кажа също, което така. От етническа гледна точка си дискриминирана. Да, Диляна, слушам. За мен такъв тип дискриминация се получава, защото на нас ни дава особено при мъжете, което медиите става, че се притеснява, когато трябва да променим дори да един мъж сам. Според мен са ни дадени твърде много примери, че ние трябва да сме предпазливи в такива ситуации. Това не са просто предразсъдъци, защото ти не харесваш някой. Точно това е дадени са ни твърде много примери. Не само филми, всякакви такива неща, че трябва винаги да се предупредиш и трябва да се предупредиш. Примери просто са дадени. Вие какво се случвали и те реално има защо да се притесняваш. Не е някакво измислено, да, измислено и просто да не Действително е необходимо да се осъзнаят предразсъдъците и всеки да осъзнае, че е склонен към предразсъдъците, тъй като правилно казахте, че това е човешко. Да, Габи, човешко е, но е добре да осъзнаваме, за да можем да ги преодоляваме и да бъде нашето общество единно. Много ви благодаря за участието днес.